Бабо, торта ли ще ми правиш? Да, взехме пудинг да направя тортичка. Внучките не обичат, те са на диета. Обаче, като им направя, капват. Има цели 3 брошури на Кауфман. Бабо, ето е тенджерата, която ти избрах за рождения ден. Ще направим една хубава пилишка супа, даже и забравям ще остане. Баба обеща да ми направи пилешка супа в новата тенджера. Чакаме пилишко, свежата витрина. Без сладичко баба не може. Не можем. Ето тези вафли на Морени винаги ме връщат към моето детство. А на вас, кои вафли ви напомнят за онези безгрижни времена, напишете ми долу в коментар. Баба, май диетата отиде. Бе, остай са, няма. Маслини мамут, нали имаш? Да. Сирене Елена на промоция. Няма да го взехме. Добре. Много сме доволни от промоцията. Бабо, гледаш го наобратно. Почела? Сигурно ще го гледам. Не бе, аз не бях готова да го гледам. С толкова богат асортимент има поне 20 000 начина, по които да покажеш грижа към близките си. Имаме по нещо и за нашия домашен любимец. Бабо, знаеш, че той се храни само със специалната си храна на кака Ренура. Това са му най-любимите консерви. Пратете това видео на вашата баба или се обадете и кажете, че обичате. Със сигурност вече всички сме доволни, най-вече Брауни, както и баба с новата тенджера. Грижете се за бабите си, както моите внуци се грижат за мен.